Нещо повече от Оскар заради на Боршош. И нещо повече от смях за Любо Нейков. Здравейте, момиче. Заповядайте, така сядайте. Настанявайте се, чувствате се като у дома си. Да. Добре ли, удобно ли? А, много удобно. Да. Радина, я ми кажи, ти участваш в представлението Зверското синьо, нали така? Точно така. Добре, моля ти се, обясни ми сега. Значи, Зверското синьо, ти ли си този таен акционер на клуб Левски, който ще спаси отбора? Така, аз сега публично да обявя, че съм от ЦСКА, с риск да не мога да изляза от това студио. Но Зверското синьо е така втория ни дипломен спектакъл на нашия клас, професор Стефан Данилов. Имахме премиера през февруари и така мисля, че започнахме доста успешно. Надявам се да продължим в този дух. А как мине премиерата, кога ще бъде на път? Ами през март, въобще си го играем още една година, докато завършим, тъй като сме трети път. Да, супер. Да. Да. Сега, Любо, ущипи ме. Аплодисменти, Любо най-накрая дойде. Значи 5 години! Всеки път го каним. Любо, за всяко издание. За първ път ме поканихте и аз за първ път. Веднага дойде. Веднага? Чупих си краката. Вярно е това нещо. Сега. За първ път ме каните, за първ път идвам. Истината е... Никога няма да открием истината сега. Не, да, има една друга истина и тя е, че вие в Dream Team много работите. Ама е много работите. Кога ми се обадите да дойдем тук? Вчера, преди малко. И ти си щупи краката да дойдеш време. Но, но чакай сега да те питам сега за Dream Team. Няма и да разплитам била жив ефир сега. Няма, не всичко ще разплетем. Добре. Разбрах, че много работите и така. Също така дочух, че вие сте си разделили нещата с Евтим Милошев, нали така? Не е така. Да, аз, доколкото знам, той е взел сцена, с сериалите се занимава повече. Не е така. А не е ли така? Не е така. Добре, кой е взел тогава фермата Зохлюви, защото чухме, че има ферма Зохлюви, много върви. Двама сме. В фермата ли? Пак сме двама. Винаги двама, винаги. Добре, дай сега сериозно, ще започват сериозно. Комиците. Да, започват. Кога комиците започват? Всяка сряда, четвъртък и петък от 20 часа. На 22 часа. И сряда, и четвъртък, и петък. Да. Няма ли да се изхъбят смешки? Не. Не е толкова смешка. Благодаря. А половин час или цял час ще бъде? Половин час. Добре, а кажи ми обаче за столичаните. Нещо ще ни кажеш ли за сюжетната линия? Ти я знаеш цялата до края, сигурна съм. Да, защото вече го заснехме. Смешно и интересно е много. И има един много интересен обрат с жените накрая. Как ти се развиват на теб нещата? Сега много... така на сухо си ще си бъдеш ти. Много на сухо, много притеснен, отвлечен, изнуден, принуден. Принуден да мисли, да действа бързо, притиснат от обстоятелствата, няма как и наистина е смешно. Милички. Много хубави джапанки. Джапанки. Та е така. Ще го гледаме, Иво, в джапанките цяло предаване. Просто те са такива... Моля да ми донесете една хавлия, че може да се изчервявам. Да се ги закрия малко тези глезени. Защото си загорил кръченците. Привлича ме. Пуска той рано. Глезена. Да, това е нещо, с което най-много се гордея. Но, скъпи зрители, Радина и Любо се гмурват в море от въпроси, защото започва. Знаете ли какво? Я кажи на тия хора. Тия хора, приготвили сте си тук въпроси, ще си ги задаваме. Вие отговаряте, няма така да се получат нещата. Сега ще задавам на глас всичките. Внимавай, първо започваме с въпрос за Любо. Ти отговаряш ли си на него? Добре. Да. Ти го знаеш него, Любо, го знаеш на Исус. Да. Абсолютно. Отвора на книга за мен. Като малък Любо изобщо не го свъртал на едно място и дори е печелил престижното 11-то място в републиканското първенство по ориентиране. Истина или лъжа? А. Айде сега. Гързоногият Люб. Ами имайки предвид, че него според мен и до сега не го свърта на едно място и влиза от проект в проект, бих казал, че е вярно. Верен отговор! Браво! Къде сте го робили това? Ами робили сме, идвахме у вас, преробихме всичко. Е, много е смешно така, това си нещо. Това в Червен бряг ли беше? Плевен. В Плевен беше по ориентирането. Добре, луд ли беше като малък и вашите пошляпваха ли ти изобщо, кой те записа по ориентиране и разни други такива неща? Не, по ориентиране. Сам съм се записал, аз като всяко дете минах през всички спортове. Волейбол, баскетбол, карате, ориентиране, катерене с въжете, изпускане, превземане на камбани, пещерняшки истории. Ти да видиш. Да, много интересно. Ама тогава имаше
имаше детство, разбираш ли? Да. Ама имаше... вие групово ли ги правехте с някаква горе... тайфа? Или? Ами да, да, горе-долу да, с цялата тайфа. Да, с тайфата и до... училище наблизо, имаше такива площадки, където ритахме мачи и площадките винаги бяха заети. Ти чакаш някой да приключи, за да се включиш там да влезеш да риташ мач. Градинките ги обсебвахме, тичахме нагоре-надолу. Домат брахте. Е, домати чак не си спомням. Не сте влизали по чуждите. Искам да кажа, че имаше много занимания извън класни форми на обучение. Даже никога няма да забравя, още ми мерише керосин или как се казва това на самолетите, дето по-големите бабки си играеха кръжоци с дигане на самолети, въртолети и такива неща. Самолетостроене? Ами да, и миришеше, още ми мерише на това. Керосин, не знам как се казва горивото. Горивото е керосин. За малките самолетченца. Да. Да. Малки, те си бяха големи. Брей. Можеше да на рани, ако те удари. Да. Добре. Дай да видим сега, какво би се случило с близкото Радина. Детство на Радина. Като ученичка, Радина се записва за актьорски курс в школата на Малин Кръстев, а след това влиза отраз в надпис, приятел, първа по успех в класа на Стефан Данаил. Вярно. Добре, не? Противно са просто ти си получава хубаво или ти я знаеш, че си е много добра? Аз я познавам от детенце, имам честа да познавам и майка, и баща и, особено с майка и сме работили дълго време, така че то си е мое дете. Знаеш да. Си я, да. А от малка ли искаш да станеш актриса? Ами да, колкото и да, от много малка искам, но това с кандидатстването ми в академията е много смешна история, защото аз ужасно се притеснявах. Те са три кръга, точи се в продължение на една седмица. Четири бяха по-моя. Четири бяха преди са три. Верно. Да, но и аз бях на четири кръга. Личи ти. Тези четирите кръга, виж какво знам. По-сериозна подготовка. Виж, че още не е завършила. Да, не съм. Трети курс. Защото си с три кръга, как ще завършиш? Три кръга, трети курс. Още една година имам. И всъщност, когато излязоха резултатите след трети кръг, аз отидох на така наречената има стена на плача, на която се закачат резултатите. И да се нареждаме всички, се блъскаме всеки да си види резултата. И аз така се прошмувам, скачам, защото съм 1,63 м. И тръгвам да си търся името и го няма никъде в целия списък. И аз си казвам, Боже Господи, аз съм била толкова зле, че те дори не са сметнали за нужно да ми напишат името. Проверявам втори път, името ми отново не фигурира в списъка. И чак на третата проверка видях, че съм на първо място. Мен дори не ми е хрумнало. Аз съм започнала от трети, четвърти номер надолу. Това беше... На кой се вади първо? На мама, разбира се. Или те бяха някъде с рев, с треперене на ръка. Мамо, аз въобще не знам какво се случва. Тя беше ужасно щастлива. И така. И моята история беше подобна, само че беше много смешно, че гледам, аз съм на промяна с много хубав успех и не мога да повярвам. И тогава нямаше мобилни телефони. Ми най-близкият телефон е звънна на брат ми. Той е починал, светла му памет, но му звъна и му викам, брато, вътре съм с двата крака. Пауза и той се псува. Как хубава работа си имаш, що ти трябва? Така ли? Да. Добре, ти вече имаш доста роли. Коя ти е любимата? Имаш ли любимата? Ами по-синьото или по-светло синьо? Или по-светло синьо. Ами, честно казано, всяка една следваща е едно стъпало. Аз в момента репетирам Когато гръм удари в Народен театър. Премиерата е в края на март. Бина? Бина Харалампиева, да. За втори път, което е истински подарък. Аз наистина се чувствам целуната от съдбата, че мога два пъти да се срещна с този вулкан театрален. И отделно, че екипа ни на постановката е същия, какъвто е и в другата Лисичета, която направихме заедно отново в Народния театър. Теди Духовникова, Иван Юруков, Дарин Ангел. И това са въобще едни хора, с които винаги на срещата на сцената е направо истинско удоволствие и вдъхновение да се срещнеш и да работиш. А сега как се чувстваш? Сега добре ли си? Ами сега съм така в доста... А ти в момента го я питаш? Питам в момента, защото сега имаме ние едно предложение за тебе. Сега ще предложим една роля. Ти нали си тренирала, ходила си на уроци по танци? За една от борите? Да, наложи се. За съжаление, добре, за филма това, Привличане. Това е аз не бях танцувала никога в живота си. Наложи ми се да танцувам салса. И как си с салсата? Ами, наложи се да съм добре, аз ходих един месец на да, усещам. А усещате ли моето напрежение в така
защото усещам на къде се вървят нещата. На къде отидат нещата. Ще бъде много забавно и интересно. Много хубаво. Чакай. Тези, как се казват? Дясно на борт ще танцуват, ляво на борт. Ще ръкопляскат. Да, хубаво. Ама трябва да познаеме. Подготвили сме много готини танци. Добре. Вие си ги, те са разпределени между вас двамата, защото сте млади актьори, нали, ти млад актьор. Разбира се, ние сме пластични. Още ли се водиш млад актьор? Като се избръсне и видиш. Въпреки че трите кръга. Ние ще познаваме, да видим колко пък и ние сме добри, нали, значи... В ръкопляскането. Не, да, ние ще познаваме. Ще познаваме, пък ще видим този вече от тях. Това танцуват. Той каза салса. Какъв стил? Не, тя си танцува салса. Аз да. Казах просто за... Добре, стига обяснение. Дай да показвам. Хайде, и бе ти си. Давай. Аз съм. Да. То ще бъде за тебе. Браво! До тук добре! Не знам. Браво и Кан кан. Браво, браво. Как ги размята. И последно. Това е моята сал. Ламбадка е това. Как се слуша ламбада? Давай и ламбада. Как се слуша ламбада? Не е така. Не е така. А, да. Да. Това е като макарон. Абсолютно. Аз съм голям танцор, Той не много сте добри двамата. Защото аз съм много голям танцор на ламбада, много известен. Така? И само по движенията на краката, защото те са специфични. Тоест ти си известен танцор на ламбада. Аз може би за първи път много съм ламбада. Защото съм решил да играеш на жена. Да, и кръка на жената е между краката на мъжа. Знам, аз знам. Знаеш, ти ще излезнеш неподозиран, Любо. Палавник. Да. Само че фитнесът те отдърга, да знае. Да. Ти беше много по-разчупено, момче. Бях. Наистина, често беше, нали? Да, бе, сега нещо какво стана. От фитнес е това. Момичетата сме готови. Аз, Ивче, ти, Мило, давай, показвай нещата. Добре. Ай. Давай! Кво е това? Да, сега е. Кво е това си? Не, това е лимбо, лимбо, лимбо. А, лимбо! А, лимбо! Лимбо, лимбо, лимбо! Откуда е добра? Добре. Макарена? Не, Макарена? Какво е? Макарена? Макарена? Много добра! Мото да потанцува. Какво е това? Daily Dance! Това е ориенталско ли? Да! Е, ставаш бе, родинчите! Ставаш бе! Браво, браво, браво! Какво е това? Жълто паде по дъжда, танцо весело пива. А, да. И си пее така. Не е така, не е така. Как танцуваш това танц? Не е така. А, да. Патешкия, патешкия танц. Да, патешкия. Ма как танцуваш? Така, така. Ми, да, така. Па-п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 а-
Сауса ли е? Нещо латино. Латино ли е? Сауса ли е? Ау, това въобще не го мога. Това въобще не го мога. Летим, летим, летим. Чупи една чиния. Чупи една чиния. Това е гръцко. Е, яли. Казах ти.
Ще чупиш шията. Никога не са ми беше можела да танцува на спиртак. Това ми е мечта. Това ми беше мечтата ми е да мога да танцувам на спиртак и някакъв. Спиртак е ли? Искам да ти кажа, че старането ти беше много по-добро, движението ти бяха много по-добри. Не знам ти какво мислиш, как сте справили вие момчетата за време, но жените бяха по-пластични. Не ме казах, как е сега. Какво? Тук не съм много сега. Като време ние бяхме по-добри, но аз искам да кажа, че като няколко перформанс, точки с перформанс, като представяне, особено за сиртакчето, как ги замясаше нещата. Не, моля. Ще имаше своите достоинства. Имаше си, но бяха много малки. Ти така замятал ли си крак, кавичо ли си някой да замята крак? Мен ме изненада концентрацията, с която тя извърши танците и да я познаеш. Тя много държеше да познаеш какъв е танца. А отстрани изглеждаш мега смешно. Много добра. Ще стане. Ето, изпети взаимо се пак. Да, но по-малко. Както виждате, гостите имат неподозирани способности. Очаквайте Любо Нейков в ролята на триумфарната арка веднага след рекламите. Нещо си яде нещо. След рекламите, гостите казват неща, за които някой ден със сигурност ще съжаляват. Много бях наблюдателен от малък и с най-малката говорна характеристика аз се преекспонирах. Шегувах се в междучастията, те ме хващаха, сърдеха се и е така. Всичко тръгна от едната ни вила в Стара планина, където имаше тракийска могила. Къде се намира тая вила, бе, моите? А мъжете в студиото ще се хвърлят в истински фермерски сървайвър. Дец вика, ръцете си измия, супа ще направя. Закон на телевизионната термодинамика гласи: ако в студиото имаш хубави гости, задай им хубави въпроси, като ето този. Радина има две страсти, от които никой никога няма как да я откаже. Свирането на китара и язденето на кон. Да. Верен отговор. Коя е първата песен, която не се свирши на китара? Първата песен беше на Guns N' Roses, Knocking on Heaven's Door. И тя, понеже само три акорда. А пък аз съм голям фен на Guns N' Roses и си казвам, перфектно, тази песен е само за мен, три акорда, лесно, бързо, веднага. И сама си се научи да свириш на китара? Ами да. А след това учител потърси или? Ами като много малка имах учител, който обаче замина за постоянно за град Русе и аз толкова го обичах и си казах не повече. Не ли, той няма и китара. Не мога повече да свиря никога, обаче по-късно си всъщност с първия хонорар, от първия филм, като бях на 15, си купих китара. А кой те запали по конете? Ами, аз от много малка яздя, баща ми ме запали. Той е професионален състезател по ендюранс, което е дисциплина за дълго надбягване с коне. Искаше, така имаше огромно желание и аз да стана състезател. Дълго надбягване, тези, които се въртят в кръг, така ли? Не. Тези конско надбягване на дълги разстояния. Това е така, препускане в галоп с коня, където 100-130 км, някакви чудовищни разстояния. А пък това в кръга е манеж, това е съвсем различно вече. Това са прескоците. Аз реших, че любовта ти е дошла от Пепи дългото чорапче. Да носи кон ли? Да. Ами да, да носи кон, да го отглежда на верандата. Да си го гледам. А сега занимаваш ли се с кон спорт въобще? Ами аз яздя, много обичам да яздя, това си е моя така бягство от света и от всичко, но никога не бих се занимавала професионално с това. Аз го казах и на баща ми, защото не искам да го превръщам в някакво състезание, в някаква спортна злоба, защото връзката ми с тези животни и свободата, която получавам, когато изляза да яздя, не мога да я заменя с състезанията, там се мери пулс, толкова много неща се включват в него, че то съвсем отива тая емоция. Чужи сега за Любо да попитаме. Ти кон яздил ли си? Ами яздил съм, да. А Камила яздил ли си? Яздил съм и човекът каза, защо ме лъжиш, че не си се качвал никога на кон. Аз никога не съм се качвал на кон. Явно нещо генетична памет имаме някаква
миналото. Направо че... в тръст започна. Цак, цак, цак. Ами да, то просто ти веднага почва да отпускаш кръста, където всъщност това е важното в вязането. Така че твърдеше до последно, че съм го излъгал, че не съм се качвал. Добре, за просто да виж. Ми той има генна памет някаква. Все пак идваме, на коне сме дошли тук. Но, така е. ти много помниш назад. Аз не, но като се замисля, има кой. Да. Там назад във времето. Добре, слушай, Родинче. Любо работил в голяма спедиторска фирма. Това е за какви работи е работил така, Любо. Да. Любо работил в голяма спедиторска фирма, дори бил факир на документи внос-износ и инвойс фактурите. Чемерет. Да, чемерет. Но го приели в Витис и бизнес бъдещето му рязко пропаднало. Истина е ли лъжа? Той малко за разказва. Има да разказва? Малко за разказва тази история. Ами... Демек ти подсказва. Да, той е така като кимна. Да, вярно е. Верено. Така. Значи, не знаех, че са ви такива въпросите с само от вестници. Ама чакай, това сега... Не си само от вестници. Спедиторска работа, не си ли спедирал? Спедирал съм, да. И какво? Как вървеше ли бизнеса? Ами вървеше, но тогава беше по-лесно. С едни купюри в документите, нещата вървяха много бързо. Как се зариби от Excel-а към сцената и изобщо, как реши изобщо да кандидатстваш във Витис? То винаги е дремело в мене. Аз с другото си уплътнявах времето, иначе от дете съм по сцените. Чакаше си да станеш. Какво ти беше първото нещо, което играеш? Нещо училищно ли? Да. Да. Първото нещо, сега се сещам, беше тече изпит. По какво? Да кажем... По математика, например. Да, ама като класно, контролно. Ага, да. Аз го коментирах отстрани като футболен матч. Защото хората преписваха, внимание, центъра, да те видят, да не те видят. Па някой преписва, па друг подсказва, пък трети други неща прави и така. А ти как изкуси тогава твоето училище, след като по време на класните си правеше разни други работи? Не, аз се казвам, това ми е първото нещо на сцена, което съм правил. А иначе в клас, какво в клас... Да, имах сериозни недостатъци, защото като влезе някой учител с... Много бях наблюдателен от малък и с най-малката говорна характеристика аз я преекспонирах. Шегувах се в междучасията, те ме хващаха, сърдеха се и е така. Имитирах ги. Да, още от малък. Да, защото имитацията е в основата на нашето изкуство. Така е, така е. Значи с какво друго, освен с педиторски услуги, си вадил хляба? Как, имаш ли нещо, което много да ти вървеш преди надфис? Защото... Всичко ми вървеш. Аз работя от... Айде, 7-8 клас със сигурност работя. Какво подхвана? Сладолед продавал ли си? Не, само сладолет не съм продавал. Добре, ми какви неща ти се налагат? Ами в Булгарплот съм разтоварил и товарил дини, някакви такива... Банани имаше ли по Коледа? Ами по Коледа, да. Щайги отнасял ли си вкъщи? Не, щайги не, беше забранено. Даже си спомням, че лятото се молихме доста дълго време да минат по една диня. А ние бяхме деца, разбираш? Да. Поправил съм дървени касетки. Какви касетки? Имаш предвид щайги? Щайги, да. Касетки, които са малко по-малки. Щупено едното, щупено другото. И ние със сини пирончета трябваше да ги поправяме. Излизал съм циментови, бетонови такива колчета, дето са както е шосето, накрая на шосето преди тротуара, което отделя тротуара от шосето. Такива неща съм правил с... Значи, щайги, касетки оправяш. С дърводелството си добър. Бетон лееш. Работил съм. Всичко правиш. Да, правил съм, изрязал съм такива дървени, как се казва, зарязане, дъски. С пирограф съм ги украсявал, рисувал съм Алф, Чарли Чаплин, такива неща. А усещаш ли накъде отиват нещата сега? Кое? Не, никъде не отиват, не дай сега всичко. Добре, нещо трябва да правя, да работя. Не. Ще се влача, се мъка. Не, просто радост иска ремонт в тях. Радост иска да си оправи апартамента и ремонт може да правиш. Да, и тапети съм може да знае. Прослужвам да знам какви услуги. И тапети съм правил. Да, съм лепил, да. Добре, ако сега принципно се случи... С работа няма да му оплашиш. Няма. Това, не. Не, чудех се. Работи от малък. Ако сега не работиш телевизия и театър и кино, какво би било или няма шанс? Ами има голям шанс да е всичко друго, но най-много като че ли ме бута към... Едно малко кокетно френско ресторанче, италианско такова маничко. Наистина ли? Да, много хубаво готвя. Много? Много вкусно готвя. Ама чакай сега, не дей, че малко по-натам сме си приготвили за готвенето и какви неща можеш да правиш вкусни и невкусни и така. Само ще кажа, че сутринта направих една баница, върху която като седах, като станах и тя пак... Ле-ле! Боже!
Извинявайте, ако има гладни сега в момента, но, да, но фактите са си факти. Да, на баницата си. Еми така ми се получи, ставайки така набързо само. Деца вика, ръцете си измия, супа ще направя. Това ми хареса. Каква тиквена супа? Слушайте, сега въпрос. Като малка Радина крадяла четки за зъби от вкъщи, за да играе на археолог. Заравя монети в пръста, чувъркала с клечки, за да ги открие и накрая почистила всичко с четките. Истина или лъжа? Истина. Верен отговор. Колко четки заминаха при тези твои археологически... Да, това наистина. Игри. Крадях стари четки за зъби, заравях си такива златни жълтици. Не стотинки, жълтици бях. По две, по едно, такива, които никому не трябват от моите родители. Да, не, толкова жълтици. Ти вземи играй с тях. Тия жълтици не ни трябва. Защото те са много стари, от 13 век. Да, не да, да, са много бедни, стари. Имаме по-едри такива. Тях не мога ги дигнеш. Но с тия малките жълтици, да, си ги заравям. Да. Наполеони нека. И откривам. Много фини се. Не са в разраваше пръста, открива се, ето край жълтици. Тракийски, всъщност всичко тръгна от едната ни вила в Стара планина, където имаше тракийска могила. Къде се намира тая вила, бе, моите? В едно село, не казвай, не казвай. Е много хубаво. В, хубаво. Така, разположено в Стара планина, в така, центъра на Стара планина, в сърцето на Стара планина. В центъра. Да. И там имаше тракийска могила и всъщност оттам се запали мой интерес и като малко всъщност основно четях енциклопедии, свързани точно с това. В кой клас за тя първото гадже? Това ми е любим въпрос. Добре. Не си спомням в кой клас, но си спомням, че първата ми любов беше... Айде са. Шест. Глупости. Седми. Но си спомням, че беше такава любов като филмик. За цял живот. Разменихме си клетви, да. Разменихме си клетви под едно голямо дърво. Какво ти се заклея? О, Боже, каква романтика, аз мисля. Ами такова за винаги. Аз семейство, за цял живот, докато смъртта ни раздели. Имаше даже аз първото си предложение за брак съм го получила в трети клас. В град Мелник беше ужасно романтично. Ох, че е стало. Чакай, че дъщеря ми втори клас, моля ти. Град Мелник. Още една година и си изнася, че коя сватба имаш. Чакай малко, че... 21 век, това е. Да, да. В град Мелник... Това е по нейно време. Тя дъщеря ти може да е получила, вече ти просто да не знаеш. Получи бомбони за Свети Валентин, моля. Да, било и куков ден. Как ще опазиш? Заради това тя така го обясни. Ма беше много романтично. В Мелник бяхме на екскурзия. Добре, че има оръжие. И той, да, и той взе от... Имаше една баба, която продаваше там джуджавки, някакви джунджурики. И той взе един пръстен, откъсна един люляк и ми падна на колене там. Стига да е! Пред една винарна. И каза, ще се омъжиш ли за мен? И аз да. И си взех пръстен. Естествено, не го харесвах всъщност. Момчето но, ли пръстена? Така... Не, пръстена, пръстена. Не, момчето. Защото... Момчето. А, момчето не харесваш. Но пък пръстена си го запаси. Това е истина. Добре, ти... Към днешна дата, момчето къде е? Да. Момчето, между другото, ме харесваше до 7-ми клас. Знаеш, това не колко... се отказа. Не? Еми, вие сте били женени, бе, ти какво искаш? И той си държал на семейството. Ние сме били сгодени. Еми, да. Аз тук... От 4-ти до 7-ми. Да. Това е страшно дълъг период. Сега къде е това момче? Не знам, изгубих му следи. В Америка. Ако ни гледа сега... Ако ни гледа, да звънне. Добре. Да звънне, пази пръстена. Слушай сега за Любо. Любо често се вихри в кухнята, а приятелите му с нетърпение чакат да дойде зима, за да опитат отличните му специалитети. Суджук, луканка и пастърма, приготвени от него по стари домашни рецепти. Истина или лъжа? Вярно е, той ще издаде! Така, на суджука какви подправки слагаш или пазиш тайната? Ами, тя е една рецепта, която Васил Банов ми даде, прекрасния български актьор. Наистина рецепта му е много добра. Една идейка са по-солени, но са по-вкусни. Телешките суджуци, а за пастърмата тя е рецепта на баща ми. Тук това не е много вярно. Баща ми ги прави тези сини специални сандъчета. Месцата ги обезцепява, говори им там, бай им. Има си ритуал, слага ги в едно сандъче, притиска ги и ги навива всеки ден. Всеки ден по-малко се навиват, те се изцежда
кръвта, водата си и след това две седмици го развива, след това пак с имбай, с едни подправки, пробожда ги с губерката, нанизва ги, да могат да висат и като изсъхна там още една-две седмици и става... Чудо! Мани, мани! Спомниш ли коя ти беше първата манджа, която си изготвил? Ами спомням си, да, първата манджа не беше манджа, а беше... прибрах се от училище, не намерих какво да ям и звъннах на баща ми в работата и той по телефона ми казваше как да си направя бъркани яйца. Това никога няма го забравя. Получиха ли се? Те се получиха, но аз имах огромен страх, защото трябваше... Не трябваше, а той за по-бързо, просто ми каза да ги направя на газовия котлон. О, то много бързо става. А пък аз имам страх от тази газ. Страх ме е да не гръмне бутилката. Това беше. Иначе да. Наистина станаха много бързо. Стана си и много добре. Да. А с десертите как си? В последно време съм много добре, но иначе никога не бях посягал към десерт. Всичко друго правих, но десерти не. А са креп сюзе. Такива работи. Това е предварително направена палачинка. Предварително направена палачинка с повечко млекце, сгъната на 4 и полята с една бучка краве масло. Слагаш на тигана, тя се разтапя, слагаш 2-3 лъжици кафява захар. След това има един ликьор, който съдържа коняк с вкус на портокал. Сипваш вътре 50 грама, фламбираш го, след това настъргваш кори от портокал, 2 лъжици сладко от портокал и това нещо цялото, още докато е топло, поръсваш палачинка. Нали разбрахте, че е истина? Той просто не ни баламосва. Не, това е истинската рецепта на креп сюзе. Същински Джейми Оливър. Ти радост, да. Може би пропусна, тук хората почнаха да припадат в нашото студио. Любо, аз готвя много. Може да си направим състезание. Ами те са ни приготвили тук една комбината. Приготвили сме. Ти с ябълка нещо можеш ли правиш? Имаш ли рецепти с ябълки? Имам. Последно с ябълки правих ябълков пай. И това можеш. Ами, значи, нарязва се ябълката на купченца. Да, на купченца. След това пак с малко маслоце и с малко захар, така, ама много лекичко през тигана. Лекичко през тигана и с бутер тесто, което предварително леко с точилката се разточва. Се разточва, ама лекичко, да не е да стане така, да не е па и да го преплескаш. Лекичко с точилката, слагаш го на онази кадравата тавичка. Сещаш ли се? Изрязваш, просто натискаш и то само си се изрязва това, което не ти трябва, но това, което си изрязал, аз го взимам, събирам го, припляскам го, пак го разточвам и правя ивичките от него. И в основата, където е върху основата, слагаш ябълките и отгоре преплитам с тези, така едно в друго, едно в друго. Отгоре пак ги захващаш за тавичката. Сега какво можеш? Прибираш във фурната на предварително загрята, температура 180 градуса и става... Просто у вас сме. Отгоре с жълтък само леко мажеш по бутър тестото, за да стане по... Представително. Разбираш, става се едно, сега излиза от... И пак сядаш. И пак сядаш след това. И пак... Ставаш. Добре, сега ще ви пробваме колко си добър. Ти изглеждаш ми като да си добър. И Иво ще го пробваме. Ти как си с ябълките? Ти, между другото, тия мускули от ябълки ги е направил той. Само да знаеш. На ябълка ренде става. Това да е сериозен труд и сериозно време. Сериозно време. Ти не знам но как... Но той във фитнес, аз в кухнята. Ябълка на ден държи доктора далеч от мен. Айде да видим как сте с ябълките и кой ще направи по-дълга гирлянда, защото ние тук сега в момента свински черва. Събираме гирлянди от ябълки. Дайте да видим. Давайте реквизита, моля. Така, ябълките са тук, нали знаеш, че Иво ресторант е имал? Аз знам, чувал съм, че е много вкусен, много хора... И даже си мислях да го опитам и сега опитам, но той каза, че... Ама беше. Това е трагедията. Ти нещо с нож можеш ли да изрежеш? С нож мога наполовина да режа само. А ти го гледаш от него, защото той избра бяла ябълка, или? Зеленото ми се виждаше по-лесно за обработка на риша. Добре, айде да видим кой по-дълга гирлянда ще направи. Дайте аз гледам да си отива от това въпрос. Добре, 3, 2, 1, хоп! Айде! Айде! Те, моите станаха! Много добре за сега! Добре. Излежи! Само внимай да не го прережа. Много ми е дебел гирлянда. Почти моята падна. Не се знае накрая кой ще има по-дълго.
по-надълбоко. Мале! Значи едно, яде и наколко. Ма равно бе! Наравно, наравно, ама колко, колко пъде да е наравно. Наравно. Нали? Ето тук виждаш ли кое е зеленичкото настърча. Нали? Видя ли сега? Ама защото е... Наравно, наравно. Изпреварите и ти се откъснати се на всичкото отгоре. Не, не се откъсна, ти си го щупила. Откъснати се не съм, аз не съм го щупила. Казвам ти го най-откровено. Много са добри. Да. Браво. Добре сме ги отгледали. Добре, да, добре. Добре, дай да... как ги подаваш? А сега, скъпи зрители, докато ние раздадем хубавите ябълки на пресенцата, вие вижте рекламите и се връщаме веднага. След рекламите. Три неща, които правиш в леглото. Гостите си казват и най-милото. Това е много по-добро с хора. Здравейте, зрители, добре дошли. Ние продължаваме с хубави въпроси за хубави хора. Ма какво стана сега по време на рекламите? Забавляваме се с вас. Добре, слушай, Родинче. В новия 13-ти сезон на Столичани в повече, героят на Любо, Рангел Чеканов, не чака никого, а директно се обяснява в любов на новата героиня в поредицата Теменуга Майер. Истина или лъжа? Не мисля, че Рангел ще се даде толкова лесно. Не е вярно. Верен отговор. Сега първо да попитам как го правите 13 сезона Столичани в повече. Това е рекорд, нали? Ами рекорд е, да. С много любов. Това е. Какво ще се случи на Рангел Чеканов? Искам сега, наистина ти каза, че ще има обрати, но има ли освен Рангел Чеканов и неговия живот, има ли нови персонажи, които включвате? Има, има нови персонажи, много интересни и то се разбира на финала. Иначе гледаш, че са много интересни, не разбираш защо толкова какво, откъде на къде, ама на финала се разбира абсолютно всичко. Още в началото на сезона започва с едно силно притеснение към моя герой. Поставен съм в ситуация, в която няма връщане назад и трябва да правя поредица от глупости, които не желая, но трябва да ги направя, защото иначе е лошо за мен. Трябва да... Или ще влязам в затвора, или просто ще ме убият. Тя прокуратурата по домовете влиза вече. Ами не е прокуратурата точно, но съм заплашен и с това нещо. И от в притеснението си правя много глупости, които са много смешни и странни за семейството, за близките ми. И сезона завършва по един много... Последните три серии са режисирани от Евтим. Ние си имаме специална връзка с него и наистина последните три епизода станаха много-много специални за мен и интересни. И то там е и развръзката и въобще мисля, че има какво се гледа този сезон. Много хубаво. Dream Team са много продуктивни. Какво ще очакваме в битви? Още. Питам, нали, какво ще подготвя, защото евентуално да се пусна си витвия. И как се разбирате, как пък не се карате защото... вие с Евтим, само да попитам аз? Ами никога не сме се карали за нищо. Ама никога, никога? Никога, никога. И за жена даже не сте се карали? Най-малко за жена сме се карали. Не сме се карали никога, спорили сме много, особено в миналото, за начини по който трябва да се случат някакви неща, но... изобщо не сме се карали сериозно. Искам да ти кажа, че много се променихме и двамата в момента, в който ни се родиха деца. Децата. Да, това страшно ни промени. Сега е само мети масло. Сега се забавляваме. Сега наистина нещо, което ни радва и което ни кара да се чувстваме щастливи и да се смеем, това правим. И аз си го спомням, била в офиса неведнъж и два пъти. Да, аз съм работил с те. Работил ли си? Да, и скоро може пак да поработиш. Колко човека, колко човек работят в Фулмен? Да. Айде, ма моля се, къде ще излиза? Да, но сам съм той сам. Това е нещо да купваш. Чакай, бъде, къде ще го ги? Да, добре, имаш ли представа колко човек работят за вас в Dream Team? Много сте сигурни. Ами виж, когато се работят много неща едновременно, много проекти са много хора. Когато се работят по-малко проекти, са по-малко хора.
Но под много не има предвид 200-300 стига според мен на моменти. Да, на моменти, да. Аз мисля, това е за малкото. Ами, може би, може да си правиш. Добре, а за какво си мечтаете в Dream Team? Няма ли Survivor пак да има? Аз това си го мечтая, да ти кажа честно. Ами това зависи от телевизията. Тя не пожелава вече да има Survivor. Такива хубави... защото за мен Survivor това наистина е кино за телевизия. Това е единственото нещо, което се прави на изнесен терен. Обстановката, атмосферата е изключително красива и приятна. Да, верно, че е скъпо да изнесеш 100-200 души навънка с самолетни билети, с спане и така нататък. Но е много красиво. Плюс това с 16 камери да се снима такъв проект в България. Трудно. Еми, трудна работа. Това беше единственото красиво нещо, което се правеше за телевизия. Кино за телевизия с цветовете, с драматургията вътре, с взаимоотношенията, дърбара. На страшно много хора липсва това нещо, защото Survivor е... то не е предаване. Това е начин на живот, начин на мислене. Те са все още участниците с си общност, която се вижда от време на време. Помагат си, споделят си, правят си интриги помежду си. Ами то си кипи един собствен живот. Да, те си живеят, още имат си спомени с това. Аз съм работила с един от вашите участници, който се занимава там с плодове и с сушене, с някакви неща. И той наистина всеки път, като си се видиме, той си ми говори за Survivor. Те си имат си собствен език, то си има някаква клетва. Survivor ли си? Survivor съм, значи ние сме братя. Така е, така е. Срезали са си вените. Та, за какво си мечтаете вие в Dream Team? Има ли нещо, което не сте успели да направите? Има много неща, които не сме успели да го направим така, както сме искали и ще продължаваме. Сега има... киноиндустрията ни е много интересна и любопитна към момента. Натам насочваме поглед. Адано, хайде. Добре. Да. Въпрос. Една от най-трудните роли на Радина е образът на 8-годишното момиче в Мери Попинс, а мечтата е да изиграе самата Мерил Стрип в биографичен филм за актрисата. Истина или лъжа? Еми, какво? Не знам. Ми, що пък не? Лъжа. Грешен отговор. Да. В кой театър играете Мери Попинс? В театър София. Това беше първото ми представление така, като гост-актьор, първи курс. Беше ужасно така. Страшно. Аз съм го гледал, теб да нямаш, дам. Е, как да ме нямам? И това малкото е тя. Това малкото с розовата рокличка съм аз. Ти просто не си разбрал. И беше много страшно, защото като застанах на първа репетиция на голяма сцена и си казах, мога глас как ще достигна до последните редове. Това е абсолютно невъзможно. Не е стигнал. Аз не бях. Явно ще съм се справила и е имало защо да бъда оплашена. Но да, освен това, там има да изиграеш дете 8 годишно е адски трудно, те са такива отвътре двигатели. Инфантилни. Да, беше огромно такова предизвикателство, но чудесен екип, много хора ми подадоха ръка и така. А но беше точно наистина... Мерил Стрип искаш да изиграе? Е, това ще да питам. Това ме събори мен. Айде, Мери Попинс, окей, ама това ме... Да... точно Мерил Стрип. Да. Ами да, това от части може би изваден от контекста по такъв начин, но да, аз много се възхищавам на Мерил Стрип. По-скоро ти да играеш някъде, трябва на към Холивуд да отидеш, за да участваш в този филм. Бих гледала такъв филм с нея, отколкото да... Нали, но тя е една от така любимите ми. А ние бихме гледали с теб за нея. Да, имаш ли амбиции свързани с Холивуд, в смисъл да се развиваш в чужбина? Като Иво. Като Иво, да. С маратонките. Еми към Лондон, ако не към Холивуд. Ами на този етап не че съм си затворила кръгозора, снимала съм няколко чужди продукции, но аз и затова останах тук, защото смятам, че първо човек трябва да се развие в собствената си държава. А и колкото и голямо клише да е, аз наистина смятам, че трябва младите да останат тук, защото иначе какво ще се случи с тази държава, с културата ни, с изкуството и с всичко време. Браво! Любо се запознал с половинката си, точно като в народна песен. Тя отишла да налее вода от селската чешма, той скокнал да й помогне, двамата се погледнали в очите и скоро вече били женени. Истина или лъжа?
Лъжа. Грешен отговор. Та-ра-ра-ра. Кажи ми сега, преди колко време стана това с кофите и водата? И с кофе ли бяха легени ли бяха? 840, не, преди много-много години. Преди 800. Но наистина историята е такава. Една чешма, това беше точно до, близко до заставата. Аз бях граничар на границата. Брей! И в вече един месец, нямаше и месец до уволнението ми, когато я видях тя с сестра си и отидаха с две кофи за вода до тази чешма. Отишли лято да помогнат на баба. И така се срещнахме, и така се запознахме. По този начин. И колко, след колко време вече се знаеше, че това си е твоята жена? След два месеца. Е, повече. Три. Добре, искам сега един много важен въпрос. Къде точно е тази чешма? Да пратиме и Иво там. Защото честно да ти кажа, Иво не може да си представиш от колко време тук само му... Радост, си... ако не пратиш мене на тази чешма, тя ще спре. Мисля, че се казва Гергана тази чешма и се, оказа, че такава история, подобна на моите, на тази чешма има около 30-40, поне ми разказвате. Годежната чешма. Ами явно там се случват такива неща, да, наистина. Значи по-добре аз да не отивам, защото наистина ще спре. Не. Там са се случвали много такива неща на тази чешма и такава е историята. Любови са тръгвали от там. Да. С, кажи ми, вашата дъщеричка вече ти каза, че е в кой клас? Втори. Втори клас. Ще става ли актриса? Ще става ли актриса като теб? Изобщо не е задължително и никой не държи на това нещо. Каквото, където, както иска да се развива. Ние трябва да дадем палитрата от много неща, пък тя да си избере каквото сърцето. Ти ли я водиш изимаш училище или нямаш време да го правиш това? Ами, понякога го правя, но не е редовно. А поне някакви домашни помагаш ли с нещо? Опитвам се, но майката е по-добре. Но още на втори клас вече спря да можеш, в математиката я спря. Не. Помагам където, когато имам време. Аз нямам много време. Да. Но това е толкова ценно родител да даде право на избор на детето си. Ето. Не, защото има хиляди родители, е които клас, са не това, като стане не към 12-11 тогава. А, не мисля. Не, аз не мисля. Просто трябва да и се покаже, че има това, пък в света съществува. От пръщапълни какво хвана? Калкулатора? Не, микрофон и още нещо хвана. Две неща хвана, но не си спомням. Ще ме хващаш сега. Абе, да ти кажа честно, няма да не знаем нашите деца какви ще са, защото те нови професии идват на този свят. Абсолютно. Идея си нямаме какво ще захванат. Абсолютно съм съгласен. Да, така е. Добре, слушай сега въпроса. Нещо с космос искам. Нещо с космос. Нещо да кажа, така я те метна на стоболката и да една разходка я те върна. Ама ти не дей, защото ще се случи. Между другото, кой каквото е казал в Мармалата е станало. Съвсем сериозно. Значи, тати, качвай се на сувалката, даже ще ти купа една сувалка и на тебе. Нещо такова. Да отидем да вечеряме на Марс. Радина се запознава с приятели си Владимир покрай ревю, където тя представя дебютната му колекция от дизайнерски обувки от Екоматерия. Истина или лъжа? Истина или лъжа? Истина. Е, да, грешен отговор. Как се запознахте с Владо? Ами... Еко обувките ме... Чак първо, от колко време сте с Владо? Ами, вече колко... Гаджето? Да, моят приятел. Ами ние се познаваме от няколко години, но така преди известно време се намерихме. Да, запознахме се покрай едно четене на пощенска кутия за приказки. Това е един формат с четене на разкази пред голяма аудитория. И така. А къде ходихте за последно двамата? Доста си обикаляте насамната. Ами да, опитваме се да си правим такива малки бягства, защото така като ни завърти спиралата от работа и мен и него, така сме по-позиционирани тук в София. Но при първа възможност гледаме да пътуваме някъде из страната в повечето случаи, защото за чужбина се не достига времето. Обикновено е по един-два дена. Той си е фотограф. Да, той е фотограф. Да. Как обича да те безкрайно талантлив. Аз много се възхищавам на работата му. Как обича да те снима той? Да не изтече нещо впрежда. Да. Ами, не, между другото, ние имаме сега един проект с него, който се нарича на български Тенджера под налягане. Добре. Да. Ти ли си, в който ти ли си аз съм, да, аз съм модел, субъкта. Аз съм пред камерата, той е зад камерата. И така правим различни визии за най-разнообразни онлайн тенджери, води, капаци, така платформи.
И му ти зададе въпрос, на който ти не отговори. Ами то може да се види, аз това казвам, че в... Как те снима най-често? Всякак, Деме? Да, в различни... А, онези аз разбирам от, на къде клони въпроса, но... От навсякак, на флашка да. Ли ги държи? Да, специална флашка, скрита. На скрита, да. Специална да, флажа. Скрита, специална флажа. Добре, на какво обичате да играете, когато сте двамата с Владо? Когато се снимате. Но това са много така любопитни въпроси. Аз само задавам въпроси, които да, са ми написани. Да, тук. Да. Аз не импровизирам. Да. Ами да, истината е, че много... Сега аз разбирам, но ние много, много харесваме настолни игри. Така маниаци сме на настолни игри. Е, сега една настолна игра ще играеш. А, супер. Добре, коя ви е любимата настолна? Любо се е. Любо се е. Избирам местата. Аз не сме консервативни. Не го използвам. Любимата ни е Dixit. Много обичаме Dixit. Това е игра на асоциации и е раз... Да, е, айде сега. Тя е настолна игра. Тя е настолна, но тя наистина е свързана с асоциации. И тя сега е пак, разкошна. Сега е една разкошна друга игра на асоциации, която ще лъсне абсолютно всичко. Супер. Какво си мислиш и как си го мислиш. Айде, айде, да изправи. Да, ще лъсне всичко. Айде сега да ви видим асоциациите. Ние казваме нещо и вие за 5 секунди трябва да изброите 3 неща от категория. Примерно аз питам Радост. Радост, кажи ми 3 космати неща. Да, и аз ти казвам киви. И още нещо, то още две. Започваме много добре с киви. Да, киви да, също ще е сирене, примерно. Сирене, да. Готови ли сме? Започваме. Значи. А, нека първо тя. Ама и двамата ли трябва? Не, един, друг, един, друг. Да. Добре, хайде и ти си. Така ли? Да мога да схвана, да. Слушай внимателно. 3 неща, които се белят. 3 неща, които е ябълка, круша и краставица. Ето, ето, виждаш ли колко е добра? Ма не, се падна лесно. Доста е напрягащо. 3 неща, които правиш в леглото. Спя, почивам и гимнастика. Ей, искам да питам каква ти е леглата в гимнастиката. А, унази, разбрахте, разбрахте. Унази, унази гимнастика. Добре. Добре. Радина, 3 неща, които правиш на плажа. Мажа се с масло, пека се и пия вода. Ето, виждаш, на косъм беше да изпаднеш. Да. Така, трима души, от които те е страх. Нещо с векървичка, това е... Нямам. Край, изчастен. Да, страх нямаш, бе, страх нямаш ти. Е, това е. Трима души, от които те е страх. Ради. Страх ме от глупостта, но това не е човек. Не е човек, да. Три мъжки атрибута. Атрибута, очила, четка за коса и тениска. Край. Да. Моята четка за коса, знаеш ли? Това ми е любимия мъжки атрибут. Моята четка за коса е... Извинявайте много, ама има мъже, които се гласят повече от жените и си имат наистина атрибути за коса и за какво ли не. Така че това ми се брои. Брои ти се друг път, защото излезло от време. Шапка, кажи. Шапка. Преди колекционирах косми, сега шапки. Ами то 5 секунди. И то човек е във стрес. Слушай, Люба. 3 меки неща. Скуиши, памук, чашав. Видя ли кой е купувал скуишита? Нали? Иначе откъде ще го знаеш? Същото и при мен. Дай. 3 думи за дупе. Е, сега. Ами... Ано си! И задник! Хайде! Това е много подло! Това е много подло въпрос, хора! 3 неща, които парят, Любо. Тенджера, сърце, жезъл. Браво! Жезъл! Жезъл! Такова. Какъв е този жезъл? Такова, дето. Дето си багаш с него дърветата в камината. Добре. И последно дай там сега. Айде, сега 3 думи за... 3 вида прически. Къса, дълга, вързана. Ето! Браво! С това ни изтекоха въпросите. Ама Богу! Че не се знаеше за къде може да продължи. Но да пуснем едни реклами бързи, защото след това става се възстановим от тази игра. Знаеш ли, един въпрос, слушай.
Пуснахме реклами. Не, не сме ги пуснали. Да ги пуснем ли? Пускай. Добре, хайде ще ги пуснем. Така, те не са 3 за 5, нито са 5 за 6, те са 10 от 10 и тя е Мария Силвестър. Веднага след рекламите започва ТОТ 10. Днес класацията е направо вносна. Ще видите 10 много, ама много известни българки, които надскочиха пределите на родината и се омъжиха за чужденци. Ама успешно! Ето. Айде, едни реклами и булките пристигат. Да. Ами, всичко много хубаво, ама защо чужденци? Да, на нас какво ни е? На теб какво ти е? На мен какво ми е? Че ходиш гол. Уж изберете българското бе. Сега обаче започва по-специалната част, защото не знам вие до тук отговаряли каквото отговаряли, а сега идват въпросите от уважаемите зрителки. Това са въпросите, които никой друг не иска да зададе. Става се по-страшно. Любо, здравейте! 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 Да. Здравейте, лелки! Значи аз сега ще питам, много сте успешен тандем вие с Евтим Милошев. Така почти колкото нашия, но още има да достигнем. Има какво да едем още. Има, да. Обаче сега, нали, то клишето е за тандема успешния, че всеки взима нещо от другия, нали? То това е. Да. Сега така като ви гледаме, тук ние сме се подготвили. Значи според мене, вие взимате от Евтим, сте му взели закуските. Въпросът е... И вечерята. Въпросът е той какво взима от вас? Той взима любов от мене, а пък аз от него и закуските, и обедите, и вечерите. То момченцето да. Слабичко, нищо слабичко, не остана. Слабичко, слабичко. Не му давам да припари до сладкарница. Старужил се. Ама не, виж сега, те да са разпознаваеми. Иначе ще си почна да си приличат, нали знаеш Клечо как и мечо, бе, нали? Макс и Мориц, Клечо и мечо. А, така, да са различни. И ние сме така. Не, вие сте като две капки... Такова. Буза. Да. Искам сега да изясним нещо. Искам сега да изясним нещо. Кажи, вие с този Евтим, до кога ще печелите на наш гръб? Значи, какво? Слушай сега. Аз съм и комичка на нея. Да. Тя ми е комичка на мен. Да. Ние сме комичките. Да. Комиците сме ние. Точно. Комиците сме, да. Абсолютно. А вие колко години на наш гръб? 12 станаха вече. Да, 12-та година вече. Значи, това са неустойки, това са пропуснати ползи, това е злоупотреба с чуждо име. Не знам, или да постигнем споразумение извън съда, или... Ами, така както вие сте ме поканили тук, така ще ви поканя да дойдете на сцената, се поизложите, да ви видят хората с фиера, колко сте комични комичките. Не, става въпрос за това, става за юридически взаимоотношения. Вие елате на сцената, ще се разберем. Ние ще дойдем, ама няма да искате да ни пуснете после. И тук мармалачето ще осиротее рязко. Да, не, моля. Ще направим комичките, бе. Да. Добре. Комичките, супер. Чакай, имате ли още нещо? Аз искам за момиченцето да не се е смее там, да не мисли, че ще мине метър. Здравейте. Здравейте. Много ми е това. Видях, че ти, моето момиче, си родена на 31 декември. Да. Ма много е кофти това. Що? Е, нищото, тъмън ти свърши рождения ден и всички се радват, прегръщат се, целуват се, че ти свърши рождения ден. С пръскоста. Не, истината е, че това са народни тържества. Значи почва се от 30 срещу 31, 31 срещу 1. И първи след това вече втори. Първи срещу втори, така 3 дни яли, пили се весели. Ама не заради тебе. Да. Мисъл, ти минаваш не, метър. Не, ама минавам така и аз в общия тон. Айде, то ще му дойде, кълъм по-късно. Аз разбрах, че ти така ги разбираш много жребците. Кажи ми, моля ти се, аз това моето магаре, как да го направя на жребец? То е твоето изпасяване. Ами това е с въображение. Ето Дон Кихот. Какво въобще? Чудесен пример. Трябва да прочетеш Дон Кихот и това някакси така ще ти отвори кръгозора. Да гасиш лампата и да стискаш очите. Успехи и други ножни успехи. Да. Значи сега, обаче, гледай го сега, на кого да дадем мармалада и двамата се представиха много добре. И на момиченцето, естествено. Защото на момиченцето? Винаги предсаква на момченцето. Момченцето е яло на Евтим мармалада. Значи Радинка да вземе мармалада. Радинчето. Айде. Освен това, как такова сиртек и тресна. Ти такова сиртек и тресна, аз така. Бели денс. Такова чудо не си вижда. Столичаните може да си са повече, но един мармалад никога не стига. Радина и Любо бяха неотразими. Дори не знам как ще заспя тази вечер. Ще ме преследват смях, комички и кой знае още какво. Аз ви каня на страницата във Фейсбук. Харесайте я. Там няма рецепти за друсен кебаб, но въпреки това е много апетитно. Чакаме се тук отново следващата събота, както винаги в 4 след обяд. Чао! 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 Чао!